Имаш болка, парене или изтръпване по ръката, това може да е свързано с шийна дискова херния. Тези 3 неврологични теста проверяват точно това. Тест 1. Нервус медианус. Този тест оценява сензитивността на медиалния нерв. Тестът включва абдукция на рамото, екстензия на лакътя, супинация на предмишницата и екстензия на китка и пръсти. Следва наклон на главата към противоположното рамо, при което симптомите могат да се усилят. При наклон на главата към същото рамо симптомите могат да намалеят. Тестът е положителен при болка, парене и изтръпване по предната част на предмишницата, както и по хода на палеца, показалеца и средния пръст. Тест 2. Нервус радианус. Оценява сензитивността на радиалния нерв. Тестът включва депресия на раменния пояс, вътрешна ротация на рамото, пронация на предмишницата, флексия на китка и пръсти и повдигане на рамото настрани. Ако направите наклон с главата към противоположното рамо, симптомите вероятно ще се усилят. Положителен тест е наличие на симптоми по задната част на предмишницата и ръката. Тест 3. Нервус улнарис оценява сензитивността на улнарния нерв. Тестът се характеризира с абдукция в рамото, флексия в лакътя, пронация на предмишницата, екстензия на китка и пръсти и приближаване на дланта към ухото. При наклон на главата към противоположното рамо симптомите могат да се усилят. Положителен тест е наличието на симптоми по улнарната част на ръката, най-често малкия пръст и част от безименния пръст. Ако имате болка във врата или ръката, не чакайте да мине от само себе си. Свържете с нас още сега.